вие гледате Zoom, с мен Ванчела, в бекстейджа сме на X-Factor, на финалите, и тук днес са събрани всички звезди от сезона на X-Factor. Мира и Иван са до мен. Какво правите тук обратно на сцената на X-Factor? Аз си мислих, че вече сме ви загубили, че няма да ви видим, но ето, вие се връщате. Дойдохме на разходка. Няма ли да се качите на сцената? Ще пеем и ще много яко. Ние ще открием. Вие ще откриете двамата заедно ли? Ами, общи линии, плюс-минус още, още другите. Да. За наше щастие още веднъж ще можем да изживеем емоцията на тази сцена и да се качим на нея. So don't stop me now. Don't stop me, cause I'm having a good time. Се бях настроила, че другия път ще гледам от публиката. Да. И мен, нали, като разбрах, че ще пеят мен, нали, много яко, защото де-факто аз всяка неделя съм била тук. Да. И това, нали, много, много приятно чувство. А ти ми беше казала, че наскоро имаш рожден ден. Той мина ли? Да, беше мина. В сряда. В сряда ми честит рожден ден. Благодаря. Пожелавам ти много, много професионални успехи и дует с Иван, може би? Дай Боже. Мислили ли сте си да работите заедно? Ние много не се харесваме. Да, ние изобщо не се харесваме. Добре, кажете ми, какво ви даде X-Factor и как, като се замислите, какво си казвате, когато се сетите за моментите си тук? Ами първото нещо, за което аз се сещам, което ни даде, е точно това приятелство. Не само, нали, между нас и между други участници. Даде ни повече увереност, даде ни повече... увереност. Като цяло, едно нещо, приказка, просто приказка. Това е... Сега какво предстои за вас след финалите на X-Factor? Продължавате с музика, предполагам, да се занимавате? На мен това ми беше един период на осъзнаване и изпитах супер много емоции, които смятам, че сега ще доразвивам. И съм супер надъхана да започна новата година с голяма засилка, с много, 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 много бачкане и искам това да е моята година. Добре, пожелавам ти. Ванка, ти какво ще добавиш за тебе? Как са нещата? О, аз абсолютно продължавам с музика. Аз изобщо не съм смятал, че някога ще се отклоня от този път. Така че надявам се за много готини проекти. Надявам се наистина за нещо много хубаво да се случи. Здравейте от бекстейджа на X-Factor. Това е Мирослава. А това е Иван. Искаме за новата година да ви пожелаем да бъдете много здрави, много обичани и да не спирате да преследвате мечтите си. Искаш ли да добавиш нещо? Ами да са много щастливи, хората много да се усмихват, повече отколкото се усмихват сега. И на улицата, като излезем, винаги да виждаме едни хора, които вървят така. Обичаме ви и ние се обичаме. We'll be right back.